Добър ден! Добър ден! Какви бели потове имате? Какви? Ами... Трябва ми да бял плат, тънък бял плат. Тъмен бял плат, светъл бял плат, средно светъл бял плат с фигурки, бял плат без фигурки. Бял плат с реснички, бял плат без реснички. Аха, какъв плат ви трябва? Бял плат. Бял плат? Бял плат. Чисто бял? Чисто бял плат, може тъмно бял плат, може светло бял плат, зависи от белия плат. Имам. Имате. Имам чисто бял плат. Чисто бял плат. Летен. Летен. Имам. Заповядайте, господине. Много е хубав, погледнете само материята, това е абсолютно... Бих казал, че единствено в магазина и хората много... Искам друг бял плат. Друг бял плат. Просто не е точно бял плат за мен. Малко по-различен бял плат. Точно бяло ли искате да бъде или? Ами може и снежно бяло. Е, тук е само малко, господин. Това е... Имаме един бял плат, който... свърши, това е може би последните метри, които останаха. Добър ден. Бих искал да ви питам какъв син плат имате. Ако може да е малко по-тънък, летен плат, син плат. Бихте ли бил така любезен да ви помоля да ми позволите да ви запитам да ми свалите малко син плат? Така, по възможност летен плат, син плат, без реснички син плат. Нали бял? Добър ден, син плат. Аз си фичо. Този! Ей! Този ти хареса! Той е летен плат, това. Летен плат на фигурки. Летен е! На фигурки. Така, на точки! Искам да ми измерите 40 см. 40 см? Mm-hmm. Ще ви измерим. За клиента всичко ще направим. Да помогна? Няма нужда. 40 на 40? Да, тук са къса после. Ма не така грубо. Значи 40. Така, добре ли е, господине? Добър ден. Сега искам още 14 точки да ми изрежете бели. Ти си луд, бе. Ти си луд, бе! Ми луд съм, ами имам и документ даже. Какво